Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Слава Тебе, Боже наш, Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Смирен Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да разкрише Божия от Бога и за спасение на нашите души, Господу да се помолим. За Божиите раби Георги и Надя, които се съчетават един с друг за брачно общение и за спасението им, Господу да се помолим. За да бъде благословен този брак, както е в Кана Галилейска, Господу да се помолим. За да им се даде добри чада и да прекараме достойен живот, Господу да се помолим. За да се даде на тях и на нас всичко, което просим за спасение, Господу да се помолим. За да се избавят те и ние от всяка скръпня, беда и нужда, Господу да се помолим. Защити ни, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети през светлата, пречиста, преблагословенна, славна Владичка наша Богородица и Пресветлена Мария, нека се весели с един други и целия си живот на Христа Бога да даде. Защото на Тебе подобава се слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Господу да се помолим. Боже свети, който си създал от пръст човека и от реброто му си себе направил жена и се съединил с него за помощник един подобен, защото така е било водно на приличие, да не бъде човек сам на земята. И сега върви по за ръката си от Богото свето жилище и съчетая този Георги с родината си Надя, защото от тебе се съчетава мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат еднакво, дай им Божието дрова и да добие добри чада, защото Твоя властта и Твоя царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Венчава се Божия раб Георги за Божието раби Надя, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раб Георги за Божието раби Надя, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раб Георги за Божието раби Надя, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раби Надя за Божия раб Георги, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раби Надя за Божия раб Георги, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раби Надя за Божия раб Георги, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Господи Боже наш,
здрави да изслушаме Светото Евангелие и на всички ви. От Йоан Светото Евангелие ще се чете, да внимаваме. По това време имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исусу майка му: вино нямат. И Исус и казва: какво имаш ти с мене, жено, още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите: каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни делби, поставени за миене по юдейски обичай, обиращи по 2 или по 3 мери. И Исус им казва: напълнете делбите с вода. И напълниха ги догоре. Тогава им казва: налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато стария сват вкуси от водата, що се бе превърнал на вино, и той не знаеше откъде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха, той повика младоженеца и му каза: всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапие, тогава по-долното. А ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус тури начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в него. И удостойни владико Господи, дързновени и неосъдително да се осмелим, да призоваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме: защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Господу да се помоли. Господи, който си сътворил всичко със своето могъщество, утвърдил си Вселената и си украсил венеца на всичко сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите си за брачно общуване, благослови я с духовно благословение, защото си благослови Твоето име и прослави Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков.
И ти, небесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека и обложи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог те е благоволил. Мир на всички ви! Преклонете главите си пред Господа. Отец, Син и Свети Дух, се света единосъщия животоначална Троица, едно Божество и Царство, да ви благослови, да ви даде дълъг живот, добри чада, напредък в живота и във вярата, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага по молитвите на Света Богородица и всички свети. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе! Възкръснали от мъртвите Христос, истинския Бог наш, по молитвите на Своята пречиста и препоръчната майка, на светите славни и секвални апостоли, на светите боговенчани царе и равноапостоли Константин и Елена, на светия великомъченик Прокопия и на всички свети, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбен. Молитваме, свети Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Благоденствено е и мирно е житие, мир, здраве и спасение, и во всем Божие поспешение подай, Господи, нововенчани, Георги и Надя, и свидетелствующи на много елета. Моля гостите да излязат пред храма, за да приветстват младоженците.